Най-опасното място на Земята, където хората все още живеят. Остров Северен Сентинел, най-опасното място, където хора живеят напълно изолирани. Островът се намира в Индийския океан и е дом на племето сентинелци, смятано за най-изолираното племе на Земята. Те живеят там поне 60 000 години, без почти никакъв контакт с модерния свят. Сентинелците атакуват всеки външен човек, който се приближи до острова с лъкове, копия и камъни. Дори хеликоптери са били обстрелвани, само защото са летели ниско над острова. През 2018 година мисионер, който незаконно стъпва на острова, е убит почти веднага. Тялото му никога не е било върнато. Индийското правителство е обявило пълна забранена зона около острова. Причината не е само насилието, а фактът, че една обикновена настинка може да унищожи цялото племе, защото те нямат имунитет към съвременни болести. Сентинелците нямат земеделие, писменост или метални инструменти, но оцеляват перфектно. Те ловуват, риболовстват и живеят по начин, който човечеството е изгубило преди хилядолетия. Последвай за още.